Началото в 8 часа е запазено за новините. Ето най-важното по света и у нас, събрано в няколко минути. Ново покачване на броя новозаразени за денонощието, но и рекорден брой поставени ваксини. 1463 са новорегистрираните с положителен тест при направени 13303 изследвания. Така процентът на положителните проби е 10,99 на 100. Най-много са новите случаи в София, Бургас и Пловдив, а най-малко в Монтана, Смолян и Разград. За последните 24 часа са поставени над 13 000 дози ваксини и така общият брой на вакцинираните българи е 104 268. И днес продължават вакцинациите в Пирогов за желаящите от София в четвъртата фаза. Вчера премиерът Борисов разпореди да се осигури зелен коридор за всички желаящи да се вакцинират, докато хората от приоритетните фази се колебаят. Вчера, знаете, пред Пирогов имаше големи опашки. Каква е ситуацията в този ранен съботен час? Ще разберем в следващите минути от Ростислава Генчева, която включваме на живо. Добро утро, Ростислава! Добро утро! Виждате, зад мен вече има опашка и наистина след малко ще започне вакцинирането от четвъртата фаза. Наистина хората бяха тук още преди 8 часа и попълниха декларации, в които дават съгласието си и казват, че са информирани за вакцината. Тук при мен са двама от чакащите. Това са Димитрина и Ивайло. Те не са над 65 години, не са от четвъртата фаза и не са с хронични заболявания, но въпреки това са дошли. Добро утро! Защо решихте да се вакцинирате и то точно днес? Смятам, че всички трябва да се вакцинират, защото това е един безопасен начин да може организма да се изгради имунитет и да избегнем осложненията и да избегнем тежкото протичане на COVID. И след като вчера чухме по телевизията, всъщност по канал 1, че започва възможност да се вакцинират тези, които всъщност са много по-късна група, решихме да пробваме, макар че не успяхме да се запишем, ще изчакаме. Успяхте ли да се свържете с телефона, на който е даден? 071-00-37. За съжаление не успяхме, беше през цялото време зает, но аз искам само да допълня моята съпруга, че всъщност това е въпрос и на отговорност към всички останали, не само и към самите нас, тази вакцинация. Така че, когато се вакцинира човек, предполагам, че е много по-добре да реагира и самото общество ще бъде малко по-добре защитено. Благодаря ви много. Ние ще проследим този случай и те ще успеят да се вакцинират тук след малко и дали това наистина ще се случи. Така че ние оставаме тук да следим. Виждате, опашката продължава да се трупа. Това е от нас. Благодаря ти, Ростислава Генчева, с впечатления и свидетелства за опашката при Пирогов в този съботен час. А каква е картината в Европа? Вечерният час в Нидерландия се запазва като мярка за ограничаване на разпространението на коронавируса. Парламентът подкрепи законопроект, който дава правомощие на правителството в оставка да запази ограниченията. Ето още за мерките в Европа. Съдебни битки за вечерния час в Нидерландия. Сенатът на страната подкрепи извънредното законодателство, внесено от правителството, което предвижда запазване на вечерния час. Във вторник окръжният съд в Хага отсъди, че вечерният час е лишен от правно основание. В петък обаче апелативният съд обяви, че ще се произнесе по казуса на 26 февруари. Чухме толкова много. Искаме време за обмисляне. Желанието ни е да вземем решение възможно най-скоро, но искаме то да бъде задълбочено. Писмено изявление ще бъде разпространено на 26 февруари в 10 часа. За първи път от Втората световна война Нидерландия въведе вечерен час. Той действа от 21 часа вечер до 4:30 сутринта. Ако не бъде отменена от съда, мярката ще остане в сила поне до началото на март. Италианското министерство на здравеопазването обяви затягане на мерките срещу коронавируса в три италиански области. Кампания, която включва Неапол, областта Емилия-Романия с главен град Болония и малката област Молизе, минават от жълта категория в оранжева от утре. Това означава затваряне на баровете и ресторантите и забрана за напускане на съответната община, освен при спешни случаи или по работа. За сега нови по-строги ограничения не се предвиждат за двата най-големи града в Италия – Рим и Милано.
Британското правителство планира смекчаване на строгите ограничения от 8 март. Плановете са обитателите на домове за възрастни хора да могат да приемат по един редовен посетител. Това ще бъде възможно благодарение на ускореното вакциниране на хората от уязвимите групи. До сега в Обединеното кралство са поставени почти 17 милиона ваксини, включително на възрастни хора. Вероятно на 8 март ще бъдат отворени училищата, а до Великден ще бъдат разрешени събиранията на до две домакинства на открито. За днес са насрочени две съдебни заседания по дела срещу руския опозиционер Алексей Навални. Преди обед състав на Московския градски съд ще гледа жалбата на Навални срещу замяната на условната му присъда с ефективна. Прокуратурата настоява Навални да бъде глобен с 950 000 рубли, или това представлява 12 000 долара на 2 февруари. Навални беше осъден на 2 години и 8 месеца затвор заради многократни нарушения на изпитателния срок на условната му присъда за мошенничество от 2014. Не стихват протестите в Испания срещу присъдата на рапъра Пабло Хасел. За четвърта поредна година улиците на Барселона се изпълниха с демонстранти, които настояват рапърът да бъде освободен от затвора. Той излежава присъда от 9 месеца заради текстове на песни, в които възхвалява насилието и обижда монархията. Снощните протести прераснаха в безредици, които наложиха използването и на сила. В каталунския град Жирона се съобщава за трима задържани. Кухня за бедни, която се намира в една от благоевградските църкви, дарява топла храна на всеки нуждаещ се. Храната е изцяло от дарения. Има ли желаещи дарители и те трябва ли да отговарят на специални условия, ще разберем сега от Десислава Малинова, която включваме на живо от храма в Благоевград. Деси, добро утро! Добро утро. Кухнята за бедни работи вече близо 5 години. Изискванията, които се спазват, разбира се, са свързани с санитарно-хигиенните условия, които се спазват както до сега, така и предвид пандемията от COVID-19. Между впрочем, повечето от доброволците, които се събират всяка събота тук, са прекарали вече COVID-19, така че отново са тук на поста си и работят на доброволчески начала. Всяка събота тук се приготвят близо 180 порции за крайно нуждаещи се хора. До миналата година те бяха 130-150, но предвид пандемията много хора останаха без работа, трайно безработни и още по-нуждаещи се хора. Така че и тази събота ще бъдат готвени 150 порции. За днес менюто е леща и месо с урис. То винаги е съобразено, съобразно църковния календар и църковния канон. Както вече споменах, спазват се всички противоепидемични мерки. Друго важно, което искам да отбележа, че с голямо сърце и с голяма любов всички тези хора идват безвъзмездно и готвят всяка събота. Няколко екипа от доброволци се редуват, започват преди да сготвят, казват своята молитва, с добрина и с добри чувства се отправят тук към съдовете, за да могат да приготвят до обяд тази храна, която след това ще бъде раздадена в ето такива пластмасови съдинки за еднократна употреба. Това, което можем да добавим е, че освен доброволците, които готвят всяка събота тук в кухнята в Благоевградския храм Свети Николай Чудотворец, има и още много дарители, които остават храна, донасят храна, за да може да се сготви и за следващата събота. Храната, която остава, или пакетите, които остават, пък също биват раздавани на крайно нуждаещите се хора. И така добрината продължава и през следващите седмици. Благодаря ти. Един добродетелен пример от Благоевград. Десислава Малинова от кухнята за бедни в Благоевград. Днес Русе отбелязва 143-та годишнина от освобождаването на града. Официалната церемония ще бъде по-кратка заради противоепидемичните мерки. Духовият оркестър на Русе ще изпълни маршове пред пантеона на възрожденците, а русинският митрополит Наум ще отслужи благодарствен молебен. На днешния ден руските войски, начало с генерал Тотлебен, тържествено влизат в Русчук. Толкова с емисията новини. Още теми ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ.